секси, искаш ще те повозиме малко. Копеле, Джизъс е като малък. От кога си му фен? И куката какво? Да дойде да ни прекръсти. Христе мой, ти си завършъка на всички добри дела. Затова изпълни душата ми с радост и смирение и ме спаси, Господи. Амин. Амин. Не мислиш, че на гелите му е лес? Стига, пич. Той беше един от нас. Амин. Оле, полицай, на времето, където се опитваше да се внедри между нас, сещаш ли се? Инспектор Попов, ГДБОП! Сега ще ви кажа. Значи води го аз този бълък в... Инспектор Попов! В къщата ми да му я показвам. ГДБОП! И огледам, бройкам го, че се върти нещо, случи се, оглежда се. Накрая викам, какво става? И той мисли, вика... Искам да напусна полицията. Ама балака! ГДБОП! Инспектор Попов! Абе, полицай, бе! Кво ги правиш, бе? Полицай, бе! Полицията. Кво стана с това? Искам да напусна. Загуби се нещо. Напусна. Да, изчезна, бе. Абе, здраве! Кой не пие до дъно е Ченгел. ГДБОП! Кой не пие Ченгел? ГДБОП! Абе, косъм, вие тия валтерчета сте като госпожици, брат. Имаш много желязо? Кога ще почерпиш? Копелета, що се газирате за глупости вие, бе? Кой истински бандит ще дойде да те пита тебе, що са ти три басейна, бе? Ми толкова искам, толкова съм си направил! Специален поздрав за мен. Бам, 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 I'm just a gigolo and everywhere I go people know that part I'm playing. Paid for every dance, selling kitchen. Той ако не спре да вие, аз се върна в ареста доброволно, е раче. Ебати, воя, ебати чулото. Ти що не спееш нещо, върче? И сега. За хиляда лена, не мога да не спееш нещо. Айде, моля ти, спри, бери, спри. Коя капачка? Попрежда. Коя капачка да му целя косъм? Ти се ми стрещя, пич. Иво, кажи му, бе. Ти се ми сперка, бе, пичка. Лепче, пил съм много алкохол. Ще взема да го оцеля в топките. Какво ще правиш после, сладка? Аре, казвай, какво искаш? Искам оная за... за светите. Само за тебе, бейби. Покажи им на тия какво можеш. Thank you very much. Nobody. Merci, няма си нужда. Everybody. Nobody. Everybody. Абе, мой, не мога да разбера защо са ти три басейна на тебе, бе. А! Що ми били три басейна? Викам, сега ще ти обясня аз на тебе, що са ми три басейна. Първият е пълен със студена вода. Той е за през лятото. Вторият е пълен с гореща. Той е за през зимата. А третия мой, за кво ти е третия басейн? За кво ми бил третия басейн? Ми третия е празен и е за тогава, за когато не ми се блъгна теба! И що така ми отсвирихте таланта, вие? Oh, when the saints go marching in, when the saints за това става дума. Колко е нещия. When the saints go marching in, when the sun refuses to shine. Кука! When the sun refuses. Добре съм. Астигматизма. Окей съм. Oh, Lord, I wanna be in that number.
When the saints go marching in. Разбрали ме, пико? Да. От тук нататъка се отчиташ директно на мене. Няма Джаро, няма Маро. На улицата има нов шеф и той се казва Иво. Ясен ли съм? И ако още един път те хвана да ми бръмчиш на Шамо. Кука, какво ти е, бе? Кука! Кво ти стана, бе, пич? Косъм, ще скъсаш некоя струна, бе. Що? Вие сте готови за Евровизия, бе. Топ, нищо не разбираш. Ай. Seasons came. Change the time when I grow up. I called him mine. He would always laugh and say, remember when we used to play? Bang, bang, he shot me down. Bang, bang, I hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang. Now he's gone, I don't know why, but till those days sometimes I cry. He didn't even say goodbye, he didn't take the time to lie. Bang, bang, he shot me down. Bang, bang, I hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, my baby shot me down. Ело, разчувствахте ме. Ами. Кука, как си, бе, пич? Добре съм. Кво ти стана? Причерля ме. Трябва да отидеш на лекар. Какъв лекар, бе? Лут ли си? Можеш ли да ходиш? Добре си, значи. Следващия път няма да минеш на мунти, момче. Ники, в тебе ли са ключовете от таксито? Не, бе, пич. Нали ти кара? Да, бе, аз кара. Ама ти не ги ли взе? Не, аз го застрелях. А сега това какво е? Бензил, метил, кетон. Ако ти избензиля един в муцуната, още ли ще ми се правиш на умен? Проверявате стоката, товарите и направо в цех. Аз ще имам на литургия. Кука, как си, бе, пич? Христе мой, ти си завършъка на всички добри дела. Затова изпълни душата ми с радост и смирение и ме спаси, Господи. Кука! Кво ти стана, бе, пич? Копале, какво става с куката? Ами. Кука. Седни малко. Изпържиха ни. Парата къде е? Дадохме. Ами. Бензил, метил, кетон. И ние не сме химици, бе, пич. Ако Джаро разбере. Не ми си мисли. Това ти без тока! Това ти без тока, град! Ти без тока! Моя. Даде ти без тока, брат! Ей, с тока. Това е дна. Даде ти без тока. За кого се работаеш? Скази! Казах. Моя. Абе, тия французи педали ли се раждат? Езика им педалски, държавата им педалски, сводниците им те ли са педали? Аз си мислих, че Близнака е палячето на групата, ама май се оказа ти. Верно. Това ти ли ме блъска в бараката, а? А що, какво? Не ти харесва?
Искаш още? Искаш ли да пробваш още? Искаш ли да пробваш? Като не съм вързан, ти е малко трудно, а? Никога повече не посяга на някой от момчета, да разбрави. Колко стига, бе? С теквит. Не си кофти. Здраво, удърш. Кво става? Ще пиеме ли? Майка ми! Постановка е! Постановка е, кукиса! Геде баб! Давай! Марти, давай да изчезвам от тук! Давай, Марти, да изчезваме! Ще измъкна! Давай да изчезваме! Марти! Бали, постановка е! Геде баб! Направиха ли постановка? Газ! Е парата, бе! Апарат, човек, добри от... Геде баб! Не виждаш ли? Марти, остана зад, бали и му тръгвай! Карай шиманата, курва, не излози! Вие сте батли на фиорите! Гледай сега на това, какво ще му се случи. Абе, папагал! Гледай го, не мога да разбере тапака откъде му идва. Ко? Ко? Папагал. Явно като малък си гледал бая шпионски филми. Ебе, да ти кажа, повече наблягах на порното. Това е моят приятел. Инспектор Попов, ГДБОП. С него ходим на всички срещи на Джаро. Екзотична двойка сте. Без него всеки може да те подслуша. Всичко ли заглушава? Всичко ли заглушава? Ми заглушава клетките на GSM-ите. Заглушава СРС-тата. Ако поискам, ще заглуши и вибратора на жена ми. Джаро няма доверие на босовете, а? Мене, ако питаш, Джаро няма доверие на... Инспектор Попов, ГДБОП. Дори ги мрази всичките. В този бизнес с дрогата, Марти, всичко е така помия. Днеска те прегръщат, утре те поръчват. Ами. Както и да е. Ами. Когато инспектор Попов работи, ефира е чист. Дишаме. Добре ще се грижи за него. Не. Ще ти го дам утре, насреща. Да не му се случи нещо. Искам да напусна полицията. Кво става? Инспектор Попов, ГДБОП. Доверие си няма вече. Аз ти имам другите не. ГДБОП! Джаро! Няма Джаро, няма Маро! Той съвсем изтръщя. Инспектор Попов! Хайде, свършвайте по-бързо. Не искам жена ми и детето е в заварите. След това трябва минеш през клуба, шефа ни събира. Какво? Вие тъшак ли си правите с нас? Това с детектора са пълни лайна. Отговаряйте с да или не. Джаро, колко време работя за теб? Това ли заслужих? Той задава въпросите. Росен е. Ти ли си Росен Гацов? Да. Куката ли ти е прякора? Дай да сменим темата. Очите ти тъмни ли са? Да. Работиш ли за... ГДБОП! Не. Как си, бе, шефе? Като в ковчег. Ами. Ако Джаро не се разбере с брата на Вената, сме пътници. Ами. Здравко, дай да сменим темата. Ами. Трябваш ми на смяна в петък. Не можеш да влизаш в болница. Това митничарка не ще замества. Твой човек ли? Значи, слушай ме сега внимателно. Ако сега ме издъниш, ще облека една престилка и ще започна да те лекувам аз, ама така ще те излекувам.
Ще теба в митничара, ще теба. Марти, Марти, искаш ли да изкараш някой лев? Казвай. Да те цани ми за шофьорче. Ето, Кенев трябва да мине през границата на Сърбия. Нямам книжка за бус. Не ти трябва книжка за бус, братле. Ти ще караш пилотната кола. Какво возим? Просто минавате през границата без излишни формалности. Това е педераст. Инспектор Попов се разболя от апандисит. Нашия човек. И на негово място ще има някакъв друг. Трябва ми човек, който да контролира ситуацията. Какво си иска от мен? Нищо. Просто ако има някакъв проблем, евентуално ми звъниш по телефона. Това е всичко. Не си по подробностите. Трябва да сменим темата. Моля те, Марти. Утре товариме буса. Ти стоиш пред границата и чакаш. Когато колегата наближи, ти звъни по телефона, ти го посрещаш и двамата минавате заедно. Това е всичко. Какво вози колегата? Трябва да сменим темата. Какво вози колегата? Охладени патки от Петърч. Здрасти, тате. Чакай, любов моя. Чакай да снимем тортата. Очи. Очи, гледай тук. Честит рожден ден, тате. Ти си нашата свекинка в живота ми. Ти си нашето щастие. Ние с мама много те обичаме. Искаш ли обаче да отворим подаръка сега? Да. Хайде. Айде, тате. Я да видим какво има тук. Сигурно са гостите. Чакай да видим. Кой дойде, тате? Гостите. Гостите ли дойдаха, тате? Кой сте вие, бе? Мърши! На колене! Кой сте вие, ще ви смъцка, бе? На колене! Ще ви смъцка! Ще ви смъцка! Ще ви смъцка! Ще ви смъцка! Палячи оти с маски! Ще влизате с маски в къщата, бе! Ще ви изпепеля! Колко остави момчета да си вършат работата? Инспектор Попов, ГДБОП. Арестувам те за наркотрафик. Играчки! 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 Действайте! Тате! Тате! Виж ги тия! Виж ги тия! Тате, тия са от партито! Тате, виж ги тия! Тия са от партито! Виж татко, бей, не мога тия прави! Христе мой! Ти си завършъка на всички добри дела. Затова изпълни душата ми с радост и смирение и ме спаси, Господи. Амин.